Ласко, погледни колко часа е и в колко часа ме кажеш да ти правя видео. Толкова ми се спи. Но как си де? И мисля, че си готин, много печен. Можеш да ми имаш доверие. Надявам се и аз на тебе. Ще видим по-там. Както и ден. Готин. Момент, чакай да света още. И някой път си досаден, но чисти си. Чисти досадни, няма какво да справим. Подмазвач. Още... не знам. Не мога да се сетя друго. И това е. И надявам се скоро време да започнеш да ми имаш напълно доверие. Аз започвам малко да ти имам доверие, но няма значение. И така. Искам да ти да ми кажеш какво мисли за мене. И така.